Береш, кой БГ ютубър има най-доброто гадже, като в нашия тир лист има място само за един човек. Започвайки с Анди, който си е направил магнит за дамите и с тази физика привлече дори най-известната тиктокърка в цяла България, Алексчето, която дори си призна, че харесва Анди в едно от видеята им. Алексчето е напълно заменена в канала на Анди Студио от Линшо, която наскоро даже се сближи с Анди. Като пример за това е видеото им, в което Анди предложи на Лина да му е дама за баба си, а тя прие. Да. С огромна радост. Но като цяло, дори за малко бяха много сладка двойка и заслужават един стабилен A-tier. Но от най-популярните ютубъри в момента, Криската. Той за пръв път срещна любовта на живота си преди 3 години и тя се казва Михаела. Като Криската даже реши, че ще е добра идея да започне да снима видеята си с нея, което беше направо гениално, понеже тези видеа много се харесаха. Но не знаем много за връзката им и затова няма как да ги сложа в по-висок от Б. Ако мислиш, че някой друг заслужава да отиде в бог тиера, напиши долу в коментарите